Ето вече цената е вътре в самата фигура. Позицията, която бяхме отворили за посока сел, вече е задействан стопа и тя е елиминирана. Очакваме развитие на цената в рамките на следващите 30 секунди. Дали нейната цена на затваряне ще бъде по-висока от по-предходният, т.е. от този мечи бар. Ако тя е по-висока, означава, че движението ще продължи във възходяща посока и по този начин ще реализира всички тези поръчки, които ние сме поставили и чакаме да бъдат изпълнени. Наблюдаваме това развитие. Като наблюдавайки го, разбира се, използваме да коригираме вторичната тренд линия, за да можем да проследим развитието на цената. Нейната идея ще бъде да тества стронг нивото и при затваряне над него тя ще продължи своето възходящо движение. След като цената вече се намира вътре, тества стронг нивото, тогава микротренд линията, която поставихме тук, можем спокойно да я преместим и да я начертаем отново. Ето тук и наблюдаваме вече действително един триъгълник, който има своето развитие. Виждате, тук е първа точка на триъгълника, втора точка, трета и очакван пробив през четвърта точка. Тогава, ако искаме тук в тези малки диапазони, тези, които харесват скалпинга, могат да поставят така наречената бабина черга от мен и да приберат малко повече печалби. Тоест с едно движение ще имаме повече печалби. Тук премествам лимита, за да бъде по-близо на ширината на спреда до отваряне на следващата позиция, както и ето в този участък премествам съвсем леко този лимит. Но бъде ли пробита тази тренд линия и започне движението нагоре, то тогава ще започне изпълнението на 2, дори 3 обръщащи формации, което означава, че в един диапазон, в този ценови диапазон, тя ще започне да изпълнява по-бързо движението и ще направи няколко такива успешни сделки. Остава само да изчакаме развитието на цената и да видим какво ще се случи по-натам. Това е една такава стратегия, която препоръчвам на всички, следейки фигурите и удряйки стопове, да насочват своето внимание непрекъснато и в двете посоки на пазара, а не примерно само идеята за покупки или за продажби. В момента цената е на стронг нивото и нейното колебание не е хич за подценяване и за това ние продължаваме да търсим и входове в низходяща посока, като цената евентуално може да достигне до тренд линията или да я пробие. Т.е. тогава този триъгълник ще бъде развален и ние ще започнем търговията в низходяща посока. Това са сигналите, които съм заложил в платформата, за да се подават, когато има някакво развитие на цената, които се чуха в момента, но ние вече го правим на живо и тук е добре да се оглеждаме. Сега, при тест на това ниво един път, цената го тества, ще се опита да го тества поне още един път, ако има сила нагоре, а ако не, тя ще продължи в низходяща посока. Втори път и ние сме готови за възходящата посока да спрем селовата поръчка. Защото цената все още се развива в
рамките на този триъгълник. Тя не е напуснала триъгълник. Това е за хората, които примерно нямат търпение, искат по-бързо да привлечат пари, но трябва доста неща да се познаят и да се съобразяват, разбира се, някои основни елементи, които са се формирали в тази зона. Ето така, това е втория тест. Наблюдаваме, че имаме по-ниски дъна. За сега обаче общо в суинга дъната са по-високи, върховете все още по-високи и това трябваше да ни говори, че евентуалното връщане може да бъде фалшиво за продавачите. В момента сме с две позиции. Цената ще опита да тества дъното, ако има сила за продажба. Ако не, просто ще продължи нагоре. И понеже ние имаме поставена позиция надолу, влизайки в положителна за нас зона, ще се постараем да затворим тази позиция, за да не сме на границата на риска на самия пазар. В момента, в който се върна надолу, ще я затворя за всеки случай и тогава леко ще вкарам долната позиция малко по-нагоре, около линията на пробива. Тя е поставена и на сигнален бар. Тук също имаме сигнален бар за вход. Посока сел. Това можем да го приемем за тест. Когато се поставя позиция, в случая и аз не го съобразих, това действително е магнит, но този магнит е по-силен от този. И по тази причина, преодолявайки този магнит, ще започне да изпълнява силата на ето тази конфигурация в посока покупки. Така че стопа можеше да се придвижи малко по-високо, за да не ни е задействан тук, а тук да сме прибрали малка, но печалба, а не загуба. Това е една грешка, която всеки може да направи, дори и човек, който е по-опитен, защото не всичко може да се съобрази в определен интервал от време. А пък да не говорим, когато става въпрос за малък интервал, както са 5 минути. Там няма много място за изчакане, за мислене, а повече трябва да се разчита на предварителната подготовка при разчета на движението и на фигурата. Т.е. да се изчаква малко по-дълго време, за да бъдат сигурни сигналите. За момента ще спра, след което при развитие на цената ще активирам отново.